Добре дошли в научното шоу на училище Quest. Аз съм госпожа Брани, а днес ще изпробваме слуха на госпожа Алия, класен ръководител на първи клас, и нейната ученичка Маги. Момичета, готови ли сте? Напълно. Добре. Моля да затворите своите очи. Сега искам да ми кажете откъде чувате звука. Може да показвате със своята ръка. Сега ще направим нещата по-трудни за тях. Принципно, ние знаем откъде идва звука благодарение на гънките в нашите уши. Мозъка веднага разбира къде се намира. Нека сложим пластелин в тези гънки и да проверим какво ще стане. Благодарим ви, че бяхте с нас. До нови срещи!